Данни на Агенцията по заедостта показват, че влиянието на економическата криза върху пазара на труда през последните месеци не е еднакво в различните части на страната. Към края на месец май само община Ружинци е с безработица над 50%. Други 8, всичките с трайно ниска економическа активност, регистрират над 40%. Безработицата в София е най-ниска – 4,4%. По 4,5% регистрират Божурище и Челопеч, а СОП от 5,2%. В други водещи економически центрове безработицата достига по-високи нива. Пловди в 5,9%, Варна 5,8% и Бургас 6,7%.